Слово, 1904 година, Варна. Псалом 75, 8 стих. Защото в ръката на Господа има чаша руйно вино, пълно със смешение. И от нея ще налее. Даже дрождието му ще прецедят и ще пият всички нечестиви на земята. Следователно, внимавайте във всичките си постъпки и не се отклонявайте от пътя си, понеже мъздевъздаянието ми не може да се отложи. Рано или късно всеки ще приеме заслуженото. Ако дълго търпя, то е за ваше добро, за да дойдете всички в познанието на истината. Не злоупотребявайте с тая моя добродетел, понеже за всяко злоупотребление ще понесете заслуженото. Не се старайте с вашата свобода да изнасилите моята. Вашите желания ще бъдат винаги задоволени, но вашите прищевки винаги наказани. Добрите желания са от Божията воля, а прищевките – са от човеческата. Притчи 10-11. Устата на праведния са източник на живот. Това са те, добрите желания. Те са неговата красота. А устата на нечестивия неправда ще покрие. Това са те, прищевките на човешките своеволия, на които заплатата са срам, позор. Евангелие от Йоанна, 16 глава, 16 стих. Още малко и няма да ме виждате. И пак малко и ще ме видите. Още малко. Това е временният живот на плътта, който ви препятства да ме виждате, да сте в прямо общение с мене. Такива минути на живота ви всеки е опитал. Те са били минути на общо помрачение, духовно падение и скърби. Още малко. Това е повдигането на вашия дух. Освобождението от плътската връзка, себеотричането и съзнанието на доброто и любовта към Бога. В такива минути аз винаги съм се вестявал пред вас. Евангелие от Матея, 12 глава, 12 стих. И колко е по-добър човек от овца? Ако Бог се грижи за птиците небесни и за зверовете земни, нима той ще да забрави вас? Не, няма да ви забрави. Но вас ви съблазняват най-малките противоречия на живота. Не сте се научили да служите на Бога. Вие все търсите вашето – хляба и рибите. Искате чудеса, искате знамения. Ще ви се дадат, но не тия, които вие очаквате. Аз ще извърша това така, щото да не остане никакво съмнение в сърцето ви. И когато ви се отворят очите като на слепия, ще видите хубавия Божи свят. Няма да се минат нито 3 години от днес, когато тази истина ще блесне по-ясно. Вяра искам от вас. Вашето маловерие възпира силата на мой дух. Какви знамения мога да направя пред вас, когато сте слепи? Какво мога да сторя, за да ви въведа в истината, когато вашият ум е помрачен? Вие ми мислите, че съм подобен на вас, когато сте слепи. Който говори днес едно, утре друго, и че най-малките препятствия могат да отклонят намеренията ми. Вие сами изопачавате думите ми. Когато аз говоря,
Вие не ме слушате добре. Ако аз говоря за духовния хляб, вие разбирате хляба на плътта. Когато Бог иска вашите сърца да му служите, вие мислите, че Той иска данък от вас. Бог иска нещо повече. Той иска посвещението на целия ви живот. Да ви не съблазняват тия мои думи, нито да ви плашат. Вие, види се страхувате да не би да заграбят вашия живот и да ви лишат от свободата ви. Аз не дойдох да търся живот, но да дам живот. Не дойдох да заграбя свободата на хората, но да им дам тяхната. Всеки от вас самоволно се лишава от живота и свободата си. Който не люби Бога, и мене не люби. Няма ни свобода, ни живот в себе си. Ако ми любите, изпълнете моя закон и Отец мой ще ви изпроводи своето благословение за вашето послушание. Изпълнете всичко, което съм говорил от начало и духът ми ще прибъде във вас. Аз зная, вие имате спънки в живота си, но такива имах и аз, когато бях на земята. На въпроса даденото от Са, дали е вярно? Отговор. Всяко добро даване е от Отца на виделината. Разбираш ли, защо ти привеждам тия думи? Защо, Господи? Всичките добрини, що се диктуват, са чрез един и същ дух. На всеки го според нуждата. Млякото за децата. Твърдата храна за възрастните. А сънищата на Майка Господня е светото послание на патриарха Йоаники и верни ли са? На въпроса ти аз ще отговоря с 12-12 от притчите. Нечестивият търси корист, но коридът на праведния дава плод. От плода на всяко дърво се познава дали плодът е вкусен или не. Вярата е, която спасява човека, а не знанието. Там, у вас, не само в сънищата, но и в мене се съмняват. А който се съмнява в мене, не може да вярва в истината, нито да я намери. Не е да се прицежда комарът, а камилата да се преглъща. Каква полза, ако имате фарисейската правда и фарисейските вярвания? Дръжте се близо до Божия закон и няма никога да се спъвате, защото всеки от вас, който иска да бъде любим, близък като брат, сестра и майка, трябва да изпълнява волята на баща си. Вас ви спъват много желания. Всичко искате, но нищо не давате. Зная аз болките на твоите сестри. Едната търси доброто положение на своя син, а другата – сигурността на живота. Те много пъти са турали думи в моята уста, които не съм казал. В много неща те са се отнесли неправилно с мен. Не съм ли казал «просете и ще ви се даде», «търсете и ще намерите», «хлопайте и ще ви се отвори». Не трябва ли те от по-рано да представят своите желания пред мене в молитва и пост, в тайната своя стайца? Да, това трябва да бъде поведението им. И така не трябва да изкушавате нито себе си, нито мене. А сега между доброто семе, лукавият е посял и своето, когато вие дремехте. Вие с вашето съмнение започвате да потъвате в морето. В морето вълните отвътре ви заплашват
и вие сте в положението на един, който се дави. Гледайте нагоре, към мене, и аз ще простра ръката си и ще ви избавя. Брегът е близо и бурята скоро ще престане. Аз внимавам за вашия живот и всякога ви опътвам. Всичко съм наредил. И ако внимавате на моите думи, няма да бъдете от нищо лишени. Ще имате всички мои благословения. Вие дължите вашия живот на небето, което ви е сторило безброй добрини. Ако аз не бях вашия закрилник, знаете ли колко злини биха ви сполетели? Но сега много от тях са отстранени. Онзи, който създава дума, който образува семейните връзки, който повдига любовта на чадата и родителите помежду братя, сестри и приятели, той е вашият небесен отец. И ако вие не слушате неговия глас, ако постоянно се съмнявате в него и изказвате недоверие и неблагодарност, ще изгубите и това, което имате. Аз съм се молил за вас, както за Петра, да не оскудее вашата вяра във време на изпити. И ако имате пълна вяра и упование към мене, всичко ще се уреди за ваше добро. Сега укрепете се във вярата и постоянно не се съмнявайте. Заради плевелите не изтръгвайте и пшеницата. Заради лъжата не отхвърляйте истината. Ако сами сте лъгали, не мислете, че и аз ви лъжа. В един миг вие сте готови пред една слугиня да се отречете от мене. Като старите фарисеи, вие сте готови да извикате в душата си. На Моисея ние знаем, че Бог е говорил, а на този не знаем. Вие вярвате, че съм говорил на другите, а че на вас съм говорил, това не го вярвате. На другите вярвате, а на мене не вярвате. Ето коя е причината, дето сте изгубили вашия мир. Ето причината на скърбите ви. Когато говорих, вие не внимавахте. Когато ви съветвах, вие не слушахте. И когато ви заповядвах, вие не изпълнявахте. Ако вие оставите да израснат трънките наоколо ви и да ви заглушат, кой е крив за това? Ако аз говоря и вие събаряте, кой ще спечели? Обърнете очите си към този свят. Погледнете на всички неща наоколо ви. Погледнете на това множество, което се движи наоколо ви. Кой промишлява за техните нужди? Не говори ли това всички вкупом, всички според заслугите на всеки го? Ще бъде ли прилично да се предпочете недостойният пред достойния? Болният пред здравия, злият пред добрия, злоязичният пред праведния? Не. Небето и земята са наследство на кротките и чистосърдечните. Който има ум да слуша, нека слуша. Не викайте само «Господи, Господи, Господи», но изпълнявайте волята на Отца ми. Не са думите, които скланят небето, но е доброто и чисто сърце. То е единствения залог, който важи. И ако вашите сърца принадлежат на света, с какво остава да ме привлечете към себе си? С нищо. Вие ще останете чужди завинаги, нито света ще придобиете, нито небето. На двама господари е трудно да се служи. Но вие казвате, че вярвате. Добре, нека видя плодовете на вашата вяра и тогава ще благоволя във вас. Ако ме търсите с всичкото си сърце, няма да има нещо невъзможно.
когато ме призовете, не трябва да има разногласие в сърцето ви. Умът ви трябва да бъде тих и спокоен, да възприема истината, а не да се натрапвате плътските си желания, които никнат естествено и се отразяват във вътрешността на душата ви. Когато те никнат като гъби, вие събирате и казвате: ето обещанията Божии. Да, обещанията на вашето сърце. Когато аз говоря на една душа, там ще има съживление на духа. Такъв човек ще бъде посаден като дърво при водните отоки. Листата му никога няма да вехнат и плодът му никога няма да пада. Но когато дървото на живота почне да вехне и листата му капят, то е знак, че то не е при водните отоки. Всяко сърце, което съхне, и ум, който се помрачава, показват, че моята виделина не присъства в техните души. Бих желал да подражавате на непокорния син, който отказа на баща си да отиде на нивата, но после се разкая и отиде. Отколкото на оногова, който обеща и не извърши. Бих желал да имате онова постоянство на вдовицата, която не се отчая, но настоя и изисква своето. Бих желал да подражавате на оная сирота, която в храма даде най-вече от всичките богати и на която името аз поставих за пример на вас. Да, тя даде всичко, и то без да мисли за бъдещето. Вие виждате, че нейната добра постъпка и до сега се проповядва на вас. Ето, аз ви говоря чрез устата на вашия брат. И ако вярвате, ще опитате истината на моите думи. Защото истинността на моите думи се опитва в живота. Останете с миром. Господ Исус Христос говори чрез устата на раба си Петър Дънов. 22 август 1904 година, Варна.